Красен Станчев, икономист, но и част от клуба за българо-македонско приятелство. Нека да чуем обаче първо. Добре. И тогава, когато обсъждаме тези неща, по-добре да се види каква е причината. И причината е много проста. Причината е българският президент, а не македонският президент. Българските политически партии, а не македонските политически партии. Каква вина виждате в България? Какво направи България, за да провокира подобни реакции? Няма дипломация. Значи, вие сте права, няма дипломация. И няма дипломация, защото България издига такива изисквания за членство на Македония и Албания в Европейския съюз, които не съществуват като критерии за членство. И те не са включени 50-те години като критерии за членство, за да се избегнат точно такива спорове. Другото нещо, което е много важно, и това го твърдим от много отдавна, и не само аз, и Алек Попов, и Александър Кьосев, и много други хора, българската риторика по повод Македония няма никаква разлика с риториката на Путин спрямо Украйна. Това е. Проверете. Вие потвърждавате думите на македонските политици. И решението на Конституционния съд за забрана на партия Пирин е съмнително. Той не издържа абсолютно. Давате различни. Но правата на хората, примерно българи, албанци или каквито и да са в Македония, турци, цигани и така нататък, те ще бъдат по-добре защитени тогава, когато Македония е част от Европейския съюз. Що се отнася до мълчането? Не съм мълчал никога, Андрей. Вие знаете много добре. По някаква случайност, но съм и част от признаването на Република Македония като независима страна. Но трябва да се прави разлика между език на омразата и директно отричане на нация. Значи, тогава, когато в България се говори за Македония, има три нямания. Първо, няма такава държава, второ, няма такъв език, няма такава култура и няма такава история. Не е така. Това не означава, че тогава, когато аз отида в Македония и който и да е друг, не може да говори и така нататък. Напротив, това съм го правил 30 години. Нали? Има ли сега три нета, господин Ковачев? Чухте какви три нета се оказва, че имало език на омразата. Език на омразата, защото тогава, когато вкарате историята в критериите за членство в Европейския съюз, вие отваряте омразата. И това е реакция, която ние наблюдаваме и от господин Пендаровски, от премиера и така нататък. И не е лошо да се знае, че има известна разлика между това да отричаш... Той, когато отречеш, че няма история на Македония преди 1944 година на миналия век, то тогава всъщност казваш, че няма някаква история изобщо. И тогава, когато направите комисията по история, нали, основен критерий за разбирателство, то тогава вие ще получите това, което се получава. И за финал българския глас. Но има разлика между език на омразата и това, което се говори. Андрей Ковачев. Език на омразата